Добре дошли в Мамут Строй, вашият надежден партньор в строителството. Ние знаем колко е важно домът ви да бъде защитен и комфортен. Затова предлагаме висококачествени услуги за ремонт на покриви, изграждане на нови покриви, хидроизолация и топлоизолация. Ремонтът на покрива е критична част от поддръжката на вашия дом. С нашия опитен екип и качествени материали, ние гарантираме, че покривът ви ще бъде здрав и дълготраен. Изграждането на нов покрив е инвестиция в бъдещето на вашето жилище. Ние предлагаме иновативни решения и естетични дизайни, които да отговорят на вашите нужди и предпочитания. Хидроизолацията е ключова за защитата от влага и протичане. Нашите експерти използват най-новите технологии, за да гарантират, че домът ви остава сух и защитен. Топлоизолацията е важна за поддържане на комфортен вътрешен климат през цялата година. Ние предлагаме ефективни решения, които ще ви спестят енергия и пари. Възползвайте се, като получите само сега сезонно намаление от 15% за ремонт на покрив. Също така получавате гаранция от 7 до 15 години. Свържете се с нас днес и направете първата крачка към сигурен и качествен ремонт на покрив. Обадете се на посочения телефонен номер или ни пишете на посочения имейл. Може и на лично съобщение в месенджер.